Бабо Маро! Приема си лазърки! Айде, даме, пари хора. Айде, бейса. Отвори се гороводо, да преминат лазарици, да не трошат криви пера паунови. Добър ден, стопанке! Дошли сме ти, лазърки! Да ти попееме за здраве, щастие, берекет! Щастие в този дом! Айде, влезни, ето, те влезни. Ето. Много здраве и берекет на тази къща. Дай Боже. Лазаре, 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 наш година, като китка в градина. Ой, Лазаре, Лазаре, тука първом дойдохме, момай момче найдохме. А момчето го... Айде, заповядайте. Божидаре. Сябълка, моята сябълка. Другата. Някой ни е баба. Аз имам. Айде, мама, си си бомбончета. Айде, за кой... Я си, Мария. Види го в кожничката. Види го в кожничката. Да. Ама кой влезне? Люла. Еми, то не е на всеки мамо. Не мога да дам на този път. Магазина. Добре, айде. Заповядайте, лазърки, в този стопанин. Ти ще се облеч? А, да. Мама, ли е маничка? Тука, вътре, влезна. Преслава лазърка. Де се я пусна, канал? Се я пуснала, да. Също? Да. Иди там пред децата. Да, не бойся, иди там пред децата. Госпожа? Няма свободна ръка. Може, но нямам чашка. Те сега ще дам чашка. Чакай тук да снимаме тогава. Мария? Айде, каките ли ще да тонели? Лазаре, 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 наш годин.
Ай, момче, найдохме, ой, Лазаре, Лазаре, я момата женете, а момчето го дете. Ой, Лазаре, Лазаре, колко здравец у гора, толко здраве у дома. Ой, Лазаре, Лазаре, колко песък у река, толко деца у дома. Много хубаво. Много ли да ви кажете чудесно? Така, какво да ви почерпа аз? Ой, Лазаре, поговори стар Господ, ой, Лазаре, ой, Лазаре, да погледна малки моми, ой, Лазаре, ой, Лазаре, малки моми Лазаркини, ой, Лазаре, ой, Лазаре. Теменушка и синче, малка момо венец, Лазаре, Лазаре, да уключим съндъци, да венец Лазаркин, Лазаре, Лазаре, златни книги на ръце, съмътко на кръста, Лазаре, Лазаре, щити боли да пеят, жълти чехли да тропат, Лазаре, Лазаре. О, чудесно. Здраве и берекет, стопанино, да ти се въртят кошерите, да ти се роят пчелите. Благодаря ви, бяхте много хубаво. Голяма Коля, ръка си тук. Не, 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 не. Не видела, че аз не те